А само да знаете през какво преминах, леле. Направо се радвам, че съм жива. Взимам колата и е най-голямата буря, хора. Живота е за това да се рискува, да се взимат решения извън зоната си на комфорт. Не мога да повярвам, че ще се кача сама да карам. Буквално това не ми се беше случвало отдавна. Отдавна не съм карала, не знам какво ще се случи. Ще карам 1 час и половина някъде до моята вила. Не съм карала извън София сама до сега никога. Така че ще видим какво ще се получи. Нямам все още кола, затова ще си взема рента-кар. И сега отивам до централният им офис, за да можем да подготвим документите и ще се кача сама. Аз съм луда. Аз наистина съм луда. Аз съм ненормална. Кой има такава смелост? Не знам, чак да кажа такива, нали? Но риск печели, риск губи. Надявам се да си остана жива. Айде! Хора, ето стигнах до мястото, от което се взимат колите. Погледнете какви готини пежа има. Маля, уникално. Знаете, това ми е любимата марка. Там имаше едно жестоко. Това Пежо ли? Пежо? Не, скъпа ти не ставаше. Аз вече съм си регистрирала едно Рено, защото Пежо нямаше точен час, който да ми е удобен. Видях едно много готино Пежо. Ето го. Ето това са моите момичета. Ето ги. Ето ги. Ето ги. Ей такава кола искам аз. Така, ето да ви покажа моята количка. Да, не е Пежо, не е любимата ми кола, но все пак с това разполагаха за часа, в който искам. Най-хубавото нещо е, че си имам навигация и ми е толкова по-удобно, вместо да седя по телефона или с някакви други неща да се занимавам. Екстра е голям екран, топ. А само да знаете през какво преминах, леле. Направо се радвам, че съм жива. Наистина, то за мой най-голям късмет, наистина съм голяма късметлийка, защото тръгвам, взимам колата и е най-голямата буря, хора. Значи такъв порой и си викам, леле, край. Не съм си го казала, знаех, че ще се справя, но просто в един момент от толкова много дъжд ти не виждаш какво се случва покрай теб и си на магистралата. Разбирате ли? Това за какво става въпрос? Аз в деня, в който реша, че искам да изляза сама из София с колата и да ми се случи това нещо. Но беше на облак, слава богу, справих се. Направо нямах избор, или се справям, или... Да, но сега застанах на една бензиностанция. Тук съм на ОМВ-то. Малко да си почина. Вече 1 час карам, мисля, че. Да, сега е 5, аз в 4 часа взех колата. Имам още толкова път, но мисля, че доста добре се справям. И след като облака премина, вече съм окей, сгря слънчице, времето е хубаво, просто не знам какво беше това чудо. Наистина. И така. Малко пауза и потегляме с нови сили. Кой ще кажете? Ей! Взех си аз сандвич, който изглежда супер апетитно и е толкова топличък. Мисля, че е с капрезе и доматче и някакви други вкусни неща. Както и водичка. Обаче, аз забравих къде отивам, че отивам при баба на гости и тя ще ме гощава с 1 милион неща. Но въпреки това в момента съм гладна и може би ще е добре да хапна за всичките усилия. Но да, може да изчакам нищо. Ще си го хапна малко. Прасенце. Хора, непопулярно мнение. Мисля, че сандвичите на бензиностанците са едни от най-вкусните. Уникален. Яда. Я ми рева. Искам само да ви покажа как съм паркирала. Ох, страхотна съм. Просто нямам думи. Вижте, реално просто съм за малко и за това е така и просто няма други коли. Иначе не съм толкова зле в паркирането. Не ви лъжа, наистина. Вижте, когато се доближа и съсед, това и сама се включва колата. Гледайте каква технология. Да, знам, че е често срещано при колите, ама аз нямам за сега и се впечатлявам. Искам да кажа още нещо преди да тръгна. Живота е за това да се рискува, да се взимат решения извън зоната си на комфорт. Дори да те е страх, дори да не знаеш какво да се случи. Просто това е варианта. Разбира се, винаги сейфтито е на първо място. Обаче аз от толкова години вече карам, нямам много опит, имам книжка. Това означава, че малко или много съм се справила добре.
И тут нататък просто ето нямам човек, който да е до мен да ми показва в случая, защото аз го реших в последния момент, буквално както винаги. Но въпреки това взех решението, че ще се го направя и че ще се справя. Знам, че Вселената е с мен, вярвам, че ще съм добре. И така, всичко мина безпроблемно до сега. Да видим натам. Хора! Почти стигнахме, буквално сме на 2 минути от моето село. Какви премеждия имах. Вижте колко красиво първо. Преди да започнем с всичко друго. Вижте каква красота. Вижте на каква красота пристигам аз. Това е моето село. Да. А междувременно имах... Мъкни бе. Тихо малко. Имах малко проблеми на една бензиностанция, защото не можах да запаля с колата. И там едни младежи бяха една банда. И много така ми помогнаха и ми съдействаха и се смяха всички и ми стана много приятно, много смешно и на мен. Моето село, пристигнахме на село, разбрахте маци, няма нужда да го повтаряш 1000 пъти. Нагоре по Баира е моята къщичка. Дай да титвам. Бум, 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 бум. Всички да разберат, че аз съм дошла. Ами, след 3 часа път, аз съм тук, хора. Ето е моята къщичка. Ето е и моята баба. Тя ме чака. Ето я. Еми хора, стигнах успешно до моето село. Ето я колата тук, паркирана в градината. И веднага пристигнах на ето тази невероятна гледка. Сега ще ви я покажа на нашето село, на панорамата. Мисля, че всички е този път, който бих си заслужава за ето този залез. В момента е малко по-облачно, обаче пак е много красиво. Оп. Добро утро, хора! Часът е 7, станах 6:30. Ох, и още... Не, между другото свежа съм. Изпих едно чайче домашно от баба и след малко потегляме към София, защото след 2 часа трябва да съм в София, защото почвам университет днес и имам лекции в 11. И трябва да се прибера, да се изкъпя, да се оправя за първият последен учебен ден. Да, не знам колко бързо... Тоест, нямам представа как така толкова бързо мина времето. Не го усетих. Буквално. Вече съм 4-ти курс. И така. Чакайте да ви покажа гледката, пък после ще мислим за университети. Вижте, даже луната все още се вижда. Много е красиво. Ето тук сядахме лятото на едни одеялца и гледахме залезите. Много е красиво. Наистина уникално. Тук винаги се зареждам. Има някакси една магическа, колкото и да е странно, енергия на това място. Винаги ме зарежда, винаги се чувствам много по-щастлива тук. Особено ако имам някакъв проблем и нещо ме мъчи, това е мястото, което е така цък. Затварям очи, дишвам дълбоко въздух и просто ме оправя. Въздуха е толкова чист. Все едно дишаш с нови дробове. Тук става за много медитации, йоги, пилатес, разходки, има много забележителности наоколо. Наистина мястото е вълшебно и сега го оценявам. На 22 години оценявам какъв дар имаме. Защото преди като малки, на село, на вилата, не знам си какво. Да, аз съм си градско момиче, но пък сега толкова много обичам моменти, в които мога да си се насладя на селския живот. Ето ми я и количката. Сега влизаме да я придърпам отпред, за да може да си качим на баба зимнината, която естествено ми е дала. Пък и тя май ще пътува с мен. Организираме. Опа! Така. Здрасти, мила! Как беше? Как спа? Добре ли си? Ох, слагам и колана. С този свичер приличам на някоя от един произход. Напълнихме багажника с буркани, картофи, всякакви такива неща. Да. Ето я колата. И след малко тръгваме. Ето ни е къщичката. Вижте колко шарин. О, здравей, мачи! Какво правиш, беби? Ой! И сега ще ви покажа и двора. Ето го!
Ето тази част. Толкова голям двор има, баба, вижте. А тук преди имаше разни градини с зеленчуци и така нататък. Но вече сме се разпрострели из цялото село. Баба е едра земевладелка и навсякъде има най-различни земи. Така че двора се поосвободи, има толкова много пространство за всякакви неща. Ето това са люшките. Люлките. Ето е луната. Сега ще има много красив изгрев. Ние ще пътуваме по изгрев. Вижте. Започва да става все по-розовичко. Много е хубаво на село. Ето тук се качваме по стълбата. Тук има една стълба, където много обичах като малка да си се качвам. Така. И ето тук се вижда цялото село. Вижте. Ето там ни е църквичката. Имаме си и църква. И тази църква баба е помагала в създаването и в строежа. И си е като наша. Тя си е наша. И е много красиво там. Има и гора, има и водопад. Абе, много яки неща. И хайде да тръгваме, че лекции ме чакат. Хора, пътуваме си ние с баба, обаче сме в адското задръстване. В момента мисля, че ни се удължи пътя с 1 час, защото сега е 9. Аз си мислех 9 часа вече да съм в къщи. Ето вижте. Но има една такава много приятна опашка отпред и не помръдвам, буквално карам с 10 км в час. Даже това ми е максимума. И така малко се движиме като хлебарки, но се надявам да успея някакси да стигна за университета на време. Аз между другото снимам и карам, което не е препоръчително да се прави, така че не го правете. Но в момента вижте каква опашка има отзад, така че ми е позволено. Най-после съм си вкъщи. Мисия свършена. Минах през какво ли не, хора. Минах през дъжд, през буря, през мъгла. На връщане имаше супер много мъгла на едно място. През задръстване в най-големия трафик. И се справих. Това са изпитанията на младия шофьор. И вече след като преминах това нещо, съм много по-спокойна да карам. Мисля, че се справих доста добре и надминах очакванията си. Ето това е идеята, да се предизвикваме, защото често в главата ни имаме някакви страхове и просто като ги превъзмогнем една крачка напред, малко да рискуваме. Не казвам, че трябва да го правите вие, нали? Не бъдете толкова луди като мен, но понякога колкото... Алармата, колко е часа? 10:00 е. Та понякога, колкото и да те страх, колкото и да не вярваш в себе си и да се страхуваш, трябва да пристъпиш крачка напред и да го направиш. И аз се чувствам много горда от себе си. Баба също каза, че се радва и че се гордее с мен. Искам да те питам как се справих. Отлично се справи, Мелинка. Добър шофьор, внимателен и безаварийно. През какво минах, кажи? През дъжд, през мъгла, през задръстване. През порой, през задръстване, през мъгла. Преминах като млад шофьор и успях. Браво, Мелинка. Поздравления за шофирането. Благодаря много, папа.